Двама журналисти бяха задържани в Гърция заради статия, в която се твърди за злоупотреби с европейски средства, предназначени за подобряване на условията в така наречените горещи точки за регистрация и обработка на молбите за обежище на мигрантите на островите. До задържането на издателя и главният редактор на ежедневника Филе Левтерос се стигнало след като министърът на отбраната Панос Каменос подал жалба. В статията се твърди, че сред получателите на европейските пари имало бизнесмени близки до Каменос. Именно Военното министерство се занимава с европейското финансиране за беженските центрове. Опозиционни партии осъдиха арестите. Консервативната нова демокрация обвини министра на отбраната в разбойническо поведение и заяви, че истинския проблем е този за злоупотребата със средства. Междувременно властите преместиха първите 100 кандидати за обежище от пренаселеният лагер Мория на остров Лесбус на континента. Те са изпратени в новопостроен мигрантски център в квартал Волви в Солун. Още 400 души ще бъдат преместени от Лесбус идната седмица. Те ще бъдат превозени с Ферибот до Кавала или Пирея, след което изпратени в Волви или в лагера Кацика в Йоанина. Гръцкото министерство на миграционната политика обяви план за преместване до края на септември на 2000 кандидати за убежище от Лесбос, като повечето са възрастни хора, жени и деца.